Как някой специалист, който разбира, трябва да... Дай, Тези клони не са опасни. Все много разбираш. Ами... Все много разбираш. Какво е? Тези тънките клони какво пречи? Ами точно това, че вие не знаете, трябва някой, който знае. Ами ще додат дет знаят от община. Как ще додат? Той вече всичко започна. Ти като ти разбираш, то режеш там горе, бе? Много ясно трябва. Да, снимай. Не я снимаш. Дайте ми са плати.